Точваме нашето внимание към едно по-раснало дете, което до вчера се занимаваше с лов, а днес ще го видим в една учебна и ученическа среда. Добро утро казвам на Николай Решинов. Здравей, Ники! Добро утро, Мишо. Сменям пушката с четката за рисуване. Така е то. Налага се често да го правя. Открехнал съм вратата на класната стая на 6-я клас в СОУ Свети Кирил и Методий в град Пловдив. Вече направо си влязах, както виждаш. Тук тече часът по изобразително изкуство. Децата рисуват, забавляват се, изобщо много приятна атмосфера. Казвам сега здравейте и на госпожа Цвета Марова, която е тяхната преподавателка. Здравейте! Здравейте, радвам се да ви видя в нашия час. Ние сме в клас, ще си говорим обаче какво се прави извън клас, но първо какво правим в момента тук? Какво рисуват децата? В момента децата рисуват завеси за куклена постановка, тъй като им вървят по програма часове за синтетични изкуства и те измислят героя от своя любима приказка, с който да декорират завеса за куклен театър. Много интересно звучи, като гледам колко им е интересно на децата и така са се съсредоточили, че предполагам, че всичко това го принасят и извън училище. Какви дейности развива вашето училище, за да оползотвори свободното време на децата? През тази учебна година в училище сме сформирали множество, в случая са 19 групи за извънкласни и извънучилищни дейности по проект «Успех» на Министерство на образованието, младежта и науката, които обхващат най-различни и разнообразни области на от една страна хуманитарни науки, от друга страна математически науки, разбира се, всички форми на изкуства, което до голяма степен е продиктувано от спецификата на училището ни, защото голяма част от учениците в нашето училище се занимават с различни видове изкуства и изучават профил музика и хореография, професия дизайнер и съответно клубове, които доразвиват техните възможности, таланти, им дават възможност и поле за изява извън учебно време, извън учебното съдържание, да са клубове, които са от типа на вокални групи, хорове, имаме танцови трупи, семейни празници, клуб фотография, където се развиват и дигиталните способности на учениците. Съответно, един от интересните клубове е клуб Иконопис. Тук може да видите последните неща на децата от клуб Иконопис. Как успивате да запалите толкова малки деца да правят нещо толкова сложно като иконописа? Тематиката е интересна и тъй като е свързано от една страна с изобразителното изкуство. Разбира се, от друга страна с представите им за света, с една малко по-различна, малко по-нова обстановка. В случая с клуб Иконопис ние имаме съдействието на свещениците от кварталната църква, така че децата имат възможност за изява и нещата, които правят, ги представяме на изложби в църквата и мираните, т.е. хората от целия квартал имат възможност да видят техните неща, което разбира се много ги радва и те много се забавляват в часовете. Казахме в началото, че децата рисуват завеси. Ние тук си имаме цял декор за някакво представление, предполагам. Така е, това е работа на децата от клуб Декорация. В случая става въпрос за декор за представление, който представя част от декора, представя една улица, а другата част представя една църква, както се вижда. Те се занимават и с други неща, като тази година основната им дейност ще бъде свързана с това да превърнат и да естетизират обстановката в класните стаи на първокласниците и второкласниците. В момента правят проекти за това как ще нарисуват едни прекрасни рисунки на стените. Какво ви споделят родителите за извънкласните занимания на техните деца? Родителите са много доволни от това, че децата им участват в извънкласни клубове, извънкласни дейности, поради няколко причини. От една страна, защото имат възможност да се радват на изявите на децата си. Децата имат потребност да се изявяват и именно тези клубове дават такава възможност. От друга страна, както за родителите, така и за учениците е изключително важно това, че свободното им време е осмислено. И то е осмислено с неща, които ги интересуват и които ги вълнуват. Всички дейности по проект «Успех», всички групи са сформирани на базата на авторски програми на учителите, които водят групите, което означава, че включват личните интереси на учителите и личните интереси на децата. Използват се много модерни методи и подходи, много разнообразни, много атрактивни,
което така кара децата да се чувстват прекрасно в училище. Самата обстановка в училище. Добре, благодаря ви. Госпожа Марова е свикнала тя да изпитва, не е да изпитат. Аз набързо обаче я изпитах. Отлично ще си поставям. Сега ще видим на децата дали им е забавно, дали им е приятно да се занимават извън клас с това, което правят и в училище. Здравей, как се казваш? Здравейте, аз се казвам Розалия Игнатова и съм от 6-ти клас. Страхотно име имаш, Розалия. Какво е твоето хоби и с каква извънкласна дейност се занимаваш? Моето хоби е танците по принцип, но извънкласни дейности е гръцкия език. Там се забавляваме, научихме азбуката, знаем как да си пишем имената на гръцки. И госпожата същевременно ни разказва за географското, историческото и културно, такива... Много интересно звучи, толкова малка, учиш, предполагам, английски, гръцки. Добро бъдеще те чака, определен, сигурен съм в това. Тук виждам една икона, която се рисува в момента. Всъщност този майстор прави две неща едновременно, и икона и завеса. Здравей, как се казваш? Аз казвам Траянов. Траяне, какво правиш ти извън клас? В какъв клуб се занимаваш? Клуб Иконопис. Там научаваме много неща, създаваме нови приятелства и същевременно се забавляваме. Госпожата понякога ни разказва за Коледа, за Великден, но и ни чете от Библията. Колко време ти отнема да нарисуваш една икона? Тази икона съм я започнала от 4 астрономически часа. Съм я правил, горе-долу. Браво на теб! Освен това, тази година за втори път се завписвам на клуб Иконопис, така че имам опит. Добре. Хайде да попитаме още едно момиче. Здравей, какво правиш в момента? В момента рисувам завеса. А след от часовете с какво се занимаваш? Аз ходя на клуб семейни празници, традиции, обичаи и песни. Кой е твой любим семейен празник или традиция, която задължително спазваш? Моят любим празник е Коледа, защото тогава се събираме цялото семейство, споделяме какво сме преживяли през годината и общо взето това е любимият. Какво се прави на Коледа според българските традиции и обичаи? На Коледа има по принцип много традиции. Може да се празнува с приятели, но е по-хубаво да се празнува семейно, защото това е един от хубавите семейни празници. Добре, това беше за сега от нас. С още извънкласни дейности ще се занимаем след малко, а сега давам думата на другата част от моето телевизионно семейство, Мишо. Благодаря ти, Ники. По-късно отново ще се върнем До тогава обаче се връщаме при въздесъщия Николай Решинов, който виждам, че се намира пред поредните красиви, дори бих казал изящни елементи от училищната среда. Прав ли съм, Ники? Здравей отново! Абсолютно си прав, Мишо. Здравей на теб, здравейте и на нашите зрители. След като приключихме с завесите, които рисувахме в часа по изобразително изкуство, тук в село Свети Кирил и Методий в град Пловдив, бързо се пренасяме към още по-забавните часове, поне според мен, тези по музика. Тук са много модерни, защото музиката вече не е просто музика. Тук учителът по музика не е просто учител по музика, а много модерният учител по поп и джаз пеене в момента. Това е госпожа Ева Палакова. Здравейте! Здравейте, приятно ме. Какви са интересните клубове, с които се занимават децата в областта на музиката във вашето училище? Няколко са. Първото, това е детско вокално студио Лолипоп, на който аз съм ръководител. Това са най-мъничките наши деца от 1 до 4 клас. Следващия клуб е с фолклорна насоченост. Негови ръководители са Вичка и Георги Николови. Клуб семейни празници, традиции, обичаи и песни. Там децата изучават фолклора. И тези сладури, които тук чакат да изпеят своята песен, това са вокално-инструментално студио. Уникални. Които са заредени с много настроение. Песента, която ще изпеят, е една от любимите им. И интересното е, че при нея има съчетание на фолклор и модерен поп. Това ще го видим само след малко. Преди това ще си поговорим с младите музиканти, бъдещи звезди. Здравей, как се казваш? Василена Давидова.
Василена, аз разбрах, че ти освен, че се занимаваш с музика, учиш и примерно гръцки. Това какво ще ти помогне в развитието в музиката? Ще ми помогне да общувам по-лесно, ако отида в Гърция. И... не знам. Интересно ли ти е в клуба? С какво се занимаваш ти конкретно? Ами аз пея и... Смяташ ли да продължиш и занапред с музика? да. Кой е твоя стил? Коя е твоята стихия? Ами мисля, че е поп и джаз, поне за сега. От поп и джаз отиваме към фолклор или поне само така показва носията, ще разберем от момичето кой е нейният любим стил. Здравей! Здравейте! Как се казваш ти? Казвам се Мехи Хюсеин. От 10-ти Б клас съм в музикална паралелка. Изучавам народно пеене. Аз съм в клуб Семейни празници, традиции, обичаи и песни. В този клуб ние изучаваме само традициите, обичаите и песните. Ние се забавляваме, пеем заедно с моите приятели, както виждате. Много обичам моето училище, защото тук, освен че научавам много неща, аз си го споделям навън. Песните са разнообразни, също правим много хубави неща, правим много хубави песни с други клубове. Фолклора ли е твоята любима музика? Фолклора също много ми харесва, но аз слушам и други различни стилове, все пак трябва да слуша всяка вид музика. Окей, добре. Тук виждате и една мъжка банда, сигурно това са любимците на всички момичета в училищата. В училището после те ще кажат. Може би това е фронтмена, не знам. Здравей! Здрасти. Как се казваш? Аз съм Християн. Християне, с какво се занимаваш ти? Ами свиря то, очевидно. Абсолютно очевидно. Само като хоби или смяташ това да се превърне в твоя професия? Ами като цяло, може би съм прекалено млад и не съм мислил, но музиката превъзпитава и не само превъзпитава и дава много. Като цяло на всички ученици говорим за това, че нали, в България не сме чак толкова нали, културни едва ли не, но в смисъл музиката дава много и е, както знаете, най-висшето изкуство. И затова се занимавам с него. Музиката дава много, затова аз се махам сега от кадър, за да видите тези страхотни млади хора и тяхната музика. Ето това беше страхотното изпълнение на младежите от училище Свети Кирил и Методий в Пловдив. Ами аз си свърших работата, Мишо, и мен дим да ме няма. В студиото наистина сте уникални. Поздрави за Вичка Николова, която съм сигурен, че е обучила децата в